Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ Ню. Тежка техника продължава разчистването на речните корита в Каравелово и Богдан. Денонощен експертен и полицейски патрул следи ситуацията. Ще влезе ли ДСБ в коалиция с Продължаваме промяната? На национално съвещание обсъждат как партията ще се яви на предсрочните парламентарни избори на 2 април. Протести и ескалация на напрежението в Съединените щати след кадрите с пребит мъж при проверка на пътя. В десетки градове се проведоха демонстрации с искане за справедливост. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Тежка техника продължава разчистването на речните корита в Каравелово и Богдан. След последните валежи са се образували наслагвания от пясък, които на места достигат до 2 метра и половина. Галена Паскова е в Каравелово. Сега с последна информация как върви почистването и до кога ще остане частичното бедствено положение. Здравейте от селата, пострадали от наводнението в община Карлово. Преди обяд бяхме в село Каравелово, сега се включваме от село Богдан, другото пострадало село. Частичното бедствено положение се очаква да остане до една седмица след обявяването му. След това ще се прецени дали то трябва да бъде продължено. Но нека да започна с най-важното, което заявиха за БНТ от община Карлово. Няма опасност за жителите, няма опасност и за домовете на хората. И днес и утре ще продължи разчистването на реките в Богдан и в Каравелово. Както вече Галя и ти спомена, основният проблем са наносите, които се носят съответно от Средна гора. На места те достигат, както се оказва, до над 2 метра. А всъщност е това, което разбрахме от единият от заместник-кметовете тук, който отговаря за възстановяването на село Богдан, е, че трябва да се достигне до ниво 2,50 от дъното, речното дъно, за да бъдат спокойни всички. Както виждате, до мен има тежка техника. От рано сутринта започнаха фирмите да почистват и да изгребат тези наноси. Постоянно идват камиони, които ги отнасят до общински депа. Това обаче, което няма как да не споменем, е страха на хората, защото с всеки паднал дъжд, ужаса и страха на хората от преживяното на 2 септември миналата година се връща. Не могат да се оттърсят, още повече домовете на най-пострадалите са именно в близост до реката, както тук на така нареченото селско дере, както е известна реката в Богдан, така и в Татлъ дере, реката, която е преминала през цялото Каравелово. Успяхме да говорим с жителите. Нека да чуете от тях какво се случва в последните дни и преодолян ли е страха. Страха няма как и да изчезне. При всеки един, макар и малък дъжд, настръхваме, не спим, редуваме се тук с съседи, ходим до реката, наблюдаваме количеството на водата, дали се покачва. Ние сме спокойни, че се чисти, обаче трябва системно да се чисти реката. Според мен ситуацията, която е в момента, отново е притеснителна. Организирахме се тук от селото с високопроходими джипове, се качихме до там, докъдето позволява. Видяхме, че има все още непочистени дънери. Не знам коя институция трябва да се вземе мерки, за да ги разчисти, защото това е предпоставка за образуване на бентове. Нивото на реката беше 3-4 пъти повишено, но проблема не е от водата, проблема е от наноса, който беше донесен от планината и от горе-долу 2 метра, 2 метра и половина нанос има сега в момента.
Както чухте от заместник-кмета Николай Цветков, който отговаря за възстановяването на село Каравело, всъщност по думите пък на заместник-кмета Данка Люртова, с която успяхме да говорим преди това включване, с около 40 см от вчера е спаднало нивото тук на местната река в Богдан. След навлизането на тежката техника разбрахте, че основният проблем е, разбира се, наносите, които ще продължат, тъй като в крайна сметка ние сме и в такъв период, в който се очакват дъждове. Предвид това, че ако продължат тези наноси, за които се казват, че най-вероятно ще продължат и в следващата една година да слизат от Средна гора, не е изключено отново в така напред във времето да бъдат обявени нови частични бедствени положения, но това се прави с цел, за да бъдат допусната тежка техника да влезе тук в коритата на реките и да може да изгребва наносите. И отново повтарям, няма за момента опасност за жителите на двете населени места, както и за домовете им. Както вече стана ясно, полиция проследява за спокойствието в населените места. През нощта се включват и патрули на специализираните сили. Другото, което трябва да кажем, е, че около месец февруари се очаква да бъде... Ситуацията в Каравелово и Богдан няма опасност за населението. И към политическите теми, ще влезе ли ДСБ в предизборна коалиция с Продължаваме промяната? Отговорът се очаква от днешното национално съвещание на ДСБ. Деси Маркова, включваме сега с актуална информация. Да, това е отговорът, който се очаква от националното съвещание на Демократи за силна България. Председателят на партията Атанас Атанасов очаква да му бъде даден мандат за това да се коалира с Продължаваме промяната. Тук са поканени да говорят и съпредседателите в голямата коалиция Демократична България, Христо Иванов от Да България и Владислав Панев от Зелено движение. Поканен е също и съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков, с когото евентуално ще се коалират, ако бъде даден мандат на Атанас Атанасов за това да преговарят за тази коалиция. Вижте защо той смята, че трябва да получи този мандат и защо трябва да направят коалиция с Продължаваме промяната. Поставяме си висока цел, първа политическа сила и първи мандат за съставяне на правителство след изборите. Защото? Защото е изключително важно кой ще управлява страната до местните избори. Ако ние искаме да разбиеме феодалните владения на ГЕРБ в големите градове на страната, не трябва да допускаме служебната власт или правителство, доминирано от ГЕРБ, да управлява страната, защото корупционните практики, през които се контролира местната власт, са известни на всички. Националното съвещание на ДСБ трябва да започне до минути и ние оставаме тук, за да разберем дали то ще даде мандат на председателя си да преговаря за коалиция с Продължаваме промяната. А ако даде такъв мандат, пък ще следим по-нататък и за това какви ще са преговорите за тази коалиция. Деси Маркова следи националното съвещание на ДСБ. Още информация очаквайте в централната емисия в 20 часа. На извънредна среща с депутатите на ГЕРБ, лидерът на партията Бойко Борисов обвини кабинета на Продължаваме промяната, че сме продавали в пъти по-скъпо оръжие на Украйна заради посредници. Отправи обвинение към лидерите на Демократична България Христо Иванов и Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев, че са отсъствали от пленарната зала в парламента, точно когато се е гласувала съдебната реформа. Повод за коментара му са гласуваните на първо четене промени в наказателно-процесуалния кодекс с механизъм за контрол върху главния прокурор. Какъв факт е това, че когато ще гласуваме съдебната реформа, Христо Иванов има по-важна работа и го няма в залата да направи кворум? Господата Кирил и Асен ги няма в залата. Целият ден. Лъжите ви и фантасмагорите им. Аз къща в Барселона не съм имал, чакам с нетърпение и испанците да се произнесат, ако не са си и произнесли вече. Нито съм имал кюлчета. Чакам с нетърпение това да приключи. ГЕРБ виновни за просъдната система. Да. Да, затова и Кирил Асен и Христо Иванов ги нямаше и не направиха кворума. Съжалявам, бяхме само 67. Другия път ще бъдем 105.
по света. Протести и ескалация на напрежението в Съединените щати след скандално видео. Полицията в Мемфис показа кадри, на които се вижда как петима служители на реда пребиват 29-годишен мъж, спрян за проверка на пътя. Три дни по-късно той умира. Полицаите са уволнени, повдигнати си им обвинения за убийство от втора степен. Още за демонстрациите. И какво искат американците след поредния случай на полицейско насилие? Властите в Мемфис разпространиха записи с обща дължина около час. Кадрите са от някои от записващите устройства на полицаите, както и от камери за наблюдение. На тях се вижда как служителите на реда бият Тайри Никълс, пръскат го с лотив спрей, обиждат го и използват неприличен език. 29-годишният мъж казва, че не е направил нищо. Чуват се и неговите викове мамо. На показаните материали не се вижда Никълс да се съпротивлява. Случаят се разследва. Обществеността в Мемфис е в шок. В града се проведе протестно шествие. Беше блокирана магистрала. Не сме тук заради кадрите. Тук сме за да настояваме за справедливост. Сълзи в очите на Лора Кинг, докато гледа видеята, разпространени от властите в Мемфис. Лора е дъщеря на Родни Кинг, пребит до смърт от полицаи през 1991 година. Знаете ли защо бяга? Защото се страхува за живота си. Знаете ли какво е това усещане? Този човек викаше майка си, разбирате ли? Нека да направим нещо. Изморена съм. Изморена. Ако и вас това ви засяга, направете нещо. Не палете никакви неща. Нека е различно. Можем да го направим. Ние сме Америка. Можем да бъдем пример. Хайде! Трябва да можем по-добре от това. Президентът Джо Байден е разговарял с майката на Тайри Никълс и е поднесъл съболезнованията си. Това не е първият случай на полицейско насилие в Съединените щати. Има редица предложения за законови промени, които да реформират службите и правомощията им, но приемането им се бави. Какво е заложено? Преди всичко, животът на невинни хора. Това първо. Второ, това има много общо с имиджа на Америка. С това дали сме държавата, която казваме, че сме държавата на закона и реда, което означава, че можем да протестираме мирно и да оставим съда да си свърши работата. Протести с искане за справедливост и с призиви срещу полицейската бруталност имаше в Мемфис, Сан-Франциско, Бостън, Нью-Йорк, Вашингтон, Детройт. На места напрежението ескалира, стигна се до арести. Най-малко двама души са ранени при нова стрелба в Ерусалим. В профила на израелската полиция в Твитър се посочва, че вероятно става дума за терористичен акт. Стрелецът е неутрализиран. Полицейското присъствие в района на инцидента е засилено. След стрелбата в синагогата с нощи са задържани и разпитани 42 души. Трябва да се действа решително и спокойно. Приканвам хората да не вземат закона в свои ръце. Това каза премиерът Бенямин Нетаняху, след като посети мястото на инцидента. С нощи 21-годишен палестинец откри огън в синагога в квартал в източен Ерусалим. При атаката са загинали 7 души, 3 са ранени. Стрелецът е ликвидиран. Според властите той е действал сам. Никоя палестинска групировка не е поела отговорност за атаката. Напрежението в Близкия изток ескалира, след като през седмицата израелската армия атакува бежански лагер в Дженин на окупирания западен бряг, при което бяха убити 9 палестинци. Израел извърши въздушни удари срещу ивицата Газа в отговор на ракетен обстрел. Според последната информация, Израел увеличава военното присъствие в района на западния бряг. Втори ден от гласуването за президент на Чехия. В балотажа участват генералът от запаса Петър Павел и бившият премиер Андрей Бабиш. Социологическите проучвания показват преднина за генерал Павел. Той с либерални възгледи, прозападно настроен и подкрепя по-нататъчната военна помощ за Украина. Опонентът му Бабиш е лидер на центристската популистка партия АНО, бил е финансов министър и премиер. Дни преди първия тур на изборите, който Петър Павел спечели, Бабиш беше оправдан за злоупотреба с евросредства. Гласуването ще приключи след обед. Екзит пол не се предвижда, но вечерта ще има резултати. Официално те ще бъдат обявени утре сутринта. Който и да бъде избран обаче, ориентацията на Чехия ще си остане прозападна, с стратегически отношения с Европейския съюз и НАТО и на страната на Украина, казват чешки политолози.
Войната в Украина, тежки битки по фронтовата линия посока изток-североизток. Ситуацията е изключително тежка, каза президентът Володимир Зеленски в среднощното си обращение. Не само атакуват нашите позиции, но целенасочено и методично се унищожават градовете и селата край тях. Руската армия може да бъде спряна само с сила, каза още Зеленски. Киев очаква танковете, обещани от западните съюзници. Според изчисленията на украинския посланник във Франция, Украина ще получи 321 машони от различни държави. Путин е готов да продължи войната още половин година, като се готви нова атака в опит да се вземе стратегическата инициатива. Това са част от последните заключения на американски военни експерти. Връщаме се у нас с един притеснителен казус. Три семейства в Благоевград могат да останат без дом заради административни неуредици между общината и областната администрация. Хората са изтеглили кредити за покупка на общински жилища, за които са били одобрени преди месеци. Решението на Общинския съвет обаче е оспорено в съда и сделките са блокирани. Крум Павлов живее с съпругата и децата си в общинско жилище повече от 10 години. След като преди няколко месеца община Благоевград дава възможност на ползващите тази услуга да си закупят такъв имот, семейството му кандидатства. Минават по надлежния ред, одобряват ги и теглят ипотечен кредит за покупката. Точно преди самата сделка обаче, областният управител на Благоевград отказва да подпише решението на Общинския съвет и то влиза в съда. Ай, кредит съм изтеглял, защото се позовавам на институциите, че всичко е протоколирано от Общински съвет, от Общинска администрация, наредба, която е одобрена от областна управа и аз съм, нали, съм бил готовност веднага да мога да си го закупа. Мотивът да бъде обжалвано това решение точно за тези семейства е, че те не отговарят на наредбата за настаняване, в която е записано, че жилището трябва да е обитавано от тях с общинска заповед поне 6 години преди да искат да го закупят. Аз съм наемател на общинско жилище от 2009-та. Да, при всяко удължаване на договорите, нали, като изтича договор, за който го обещаваш, винаги се издава заповед. Това означава ли, че тази заповед отхвърля предишните години? Според кмета на Благоевград Илко Стоянов, в заповедта има много противоречия и тя може да се тълкува по различни начини. Областният управител в случая връща едни сухи решения, с които наврежда конкретно на хората. Затова искам да се обърна към него наистина, че не е нужно да води всичките дела, а много добре да погледне какво казва нормативната уредба. Потърсихме позицията и на областната администрация в Благоевград. От пресцентъра ни отговориха, че по този казус има образувано дело в административен съд Благоевград на 13 февруари и до тогава ще се въздържат да коментират темата. Изкуство в опасност. От близо 40 години художествената галерия в Русе се руши. Основите й пропадат, а при всеки по-силен дъжд покривът протича. Вътре е влажно и студено. Основен ремонт на галерията не е правен никога, а според специалисти в момента тя работи в авариен режим. Построена през 1979 година, Русенската художествена галерия е събрала във фонда си близо 3000 картини, графики, скулптури, малки пластики на автори от края на 19 век до наши дни. Творби, които всеки момент могат да бъдат унищожени от течащия покрив. Специалният климатик, който трябва да поддържа температурата и влажността в залите, не работи от началото на 90-те заради скъпата поддръжка, а влагата бавно руши стени, мазилки и тавани. Сутрин е изтинала сградата, ние топлим цял ден и точно когато си тръгнем, вече става нормално за работа. Състоянието е плачевно и според мен вече срамно за Русе. От 30 години се говори за ремонт на този покрив, който е вече изгнил, който трябва да бъде сменен. През това време уредниците в галерията търсят начини да опазят картините, защото 50% от изложбеното пространство е неизползваемо. Косметически ние правим с наши, нали, средства, буйдисване, нали, там смяна на електрически лампи, въобще на електрическо осветление. Трябва много пари, постоянно да бъде поддръжка и може би самата и конструкция, тя е морално устаряла. Сградата е общинска собственост. Оказва се, че още при построяването и са направени пропуски, като липса на температурни фуги, лош дренаж за дъждовната вода, както и построеният в близост жилищен блок. Тя в момента не отговаря на нормативите за метръс, вятър, сняг.
В момента от общината правят енергийно обследване на сградата, за да може да се кандидатства по програма за ремонт. Той ще струва над 5 милиона лева. Затова от общината не изключват варианта с тези средства да построят нова художествена галерия. Судът и музиката влязоха в любопитен диалог. След 2 години прекъсване, старото пристанище в Монреал отново е домакин на най-студения фестивал за електронна музика. Температурата около минус 30 градуса не попречи на доброто настроение. Студът не е страшен, обявяват участниците, особено когато не спираш да танцуваш. Каква е ситуацията у нас? Ще става ли за танци на открито? Влади Ковачев след малко с прогнозата за времето. Усмихнат ден! Да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!